Продължаваме темата с разговор в студиото. Наш гост е Илия Гацев, IT експерт. Той вече при мен в студиото. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Да започнем от това, което току-що видяхме за Unicredit, атаката на банката. По принцип, ние ще говорим предимно и за казус, пореден казус с нашия НАП, но искам да тръгнем от банката, защото банката е частна институция и там хората си правят труда и влагат много средства за сигурност. Дори ако го сравним с държавна институция, съм сигурен, че там влагат повече пари и усилия. От тази гледна точка, въпреки това, виждаме новината, че се стига до пробив. На мен картинката не ми е ясна. Въобще схемата, как се случва така, нали, минават тези неща като информационен поток, отчитам го като новина, като информация, но детайлите съм сигурен, че във вашия мозък друго чувате в тази новина и друго си представяте. Ами аз, гледайки тази новина, която е съвсем прясна, се сещам, че почти всяка година има по един или по няколко подобни случаи, където банка е била обект на хакерска атака или опит за хакерска атака или пък фишинг атака към потребители на съответна банка. Обикновено, ако разгледаме какви са насоките на фишинга какво представлява, той е свързан в превод на български. От риболов, нали? Да. Тоест търсиме хора, които да се хванат на кулката, на въдичката. Основните насоки на фишинга обикновено са кражба на самоличност в социалните мрежи, сваляне на някакъв файл чрез електронно писмо, откъдето, примерно, нашия компютър би могъл да бъде заразен с вирус или криптиран. В единия случай се иска откуп, а в някои случаи не се иска откуп, просто се цели максимално унищожаване на вашата информация безвъзвратно. Защо да я унищожат без да искат пари? При този случай, без искането на пари, защо да унищожат? Ами, хакерите не винаги имат една единствена цел и не винаги са водени от едни и същи мотиви. Някои хакери преследват политически възгледи, някои искат просто да... Пари. Някои искат да те изнудат за пари, някои просто искат да създадат максимални щети на възможно най-голям брой потребители. Защо после, за да имат те работа, евентуално да ги наемат, за да оправят тези щети или... Ами, аз не мисля, че повечето Или така за спорта имате предвид? Да, аз не мисля, че хакерите, които успяват да създадат толкова голям хаос, кандидатстват за работа някъде. Обикновено това са хора, които със своите престъпни схеми сами финансират съществуването си. Някои го правят, както се казва, за спорта, както в футбола. Някои имат някакви други цели, примерно да бъдат известни. Но говорейки, да се върнем пак към случая с банките, нали, изборих до тук доста случаи, където чрез фишинг атака имаме крайна цел. Кражба на информация, унищожаване на информация, кражба на профил в социални мрежи. Много често тези фишинг атаки са свързани с държавни институции, но задължително винаги имаме и някакъв финансов мотив, т.е. финансова институция много често става обект на подобна атака. По какъв начин? Нейни клиенти просто получават имейл. Този имейл много убедително се обяснява как те трябва да натиснат на един линк или пък да влязат в своя профил с съответното банкиране. Подобни имейли много често се различават почти с много минимални разлики от имейл, който бил изпратен от съответната финансова институция. И въпреки, че банките постоянно повтарят, че не изпращат подобен тип заявки и молби към своите клиенти да си сменят паролата или пък да си влязат в профила, имаме хора, които са засегнати.
Тоест, получавайки този имейл, ако чукнеш върху линка, вече си хакнат, или ако изпълниш стъпките и една от тези стъпки е изискване да си въведеш данните по сметки и така нататък, тогава ли вече си хакнат, или още като чукнеш върху линка, в същия момент вече си хакнат? Ами нещата могат да бъдат много комплексни. Може да бъде хакнат профила в финансова институция, не винаги директно, чрез молба, чрез имейл, моля влезте в своя профил в съответната финансова институция. Първоначално може обект на атаката да бъде вашия личен имейл. Тоест, веднъж хакерите, добивайки достъп до вашия личен имейл, те биха могли да получат достъп до други профили в социални мрежи, в други електронни почти, в банкови институции. До нашия личен имейл пак ни изпращат писмо. Ако го отворим, вече сме хакнати, така ли? Ами, не винаги, не винаги. Обикновено писмото, по което така може да разпознаем, че не е напълно истинско, или да си го кажем фалшиво, съдържа текст с логото на институцията, много сериозен текст, където се натъртва да направим някакво действие веднага или на момента. Дори в най-долната част на подобен тип писмо има един автоматизиран текст, че това писмо е било сканирано от антивирусна програма и там не е намерен вирус. Почти в 60% от случаите и подобен тип писма имат линк. Сега с последния случай, който е от съвсем скоро от НАП Пловдив, където имаше линк, който натискайки го, бихме заредили зловреден код на нашия компютър. Тоест, да уточним, уж от НАП Пловдив, да. Нали? Уж. Тоест, не от НАП Пловдив, а от хора, които злоупотребяват. Фалшифицирали. Дали са хакери или са наели хакери, стои зад някой за тях, няма значение. Ами, много често подобен тип атаки не са, как да ги кажем, не са таргетирани дори от хора, които са в България. Това, специално доколкото разбрах от официалната информация, атаката идва извън България, но много често някаква новина, която, примерно, става достъпна и до ушите на хакерите, е добра идея те да направят поредната си фишинг атака. Нещо като алоизмамниците, възползват се чисто психологически и атакуват хората. Това просто е един модерен вариант на алоизмамниците. Те не ти звънят по телефона, те ти изпращат имейл. И в двата случая използват авторитета на институция, на голяма институция, и в двата случая най-честата причина да се свържат с тебе е да източат личните ти сметки. Като много тънко докосват една струна у хората, страха от нещо. И по този начин хората се подвеждат, може би. Ами, аз мисля, че хората се подвеждат от невнимание. Просто не обръщат достатъчно внимание на това, защо нещата се случват по този начин. Представете си, че получите имейл от несметно богата принцеса, че тя желая да ви изпрати на вашата банкова сметка $500 000, но вие трябва да изпратите $1000, за да си оправи някакви дребни такси по превода на тази сума. Бихте ли се вързали на подобен тип измама? Явно има хора, които се връзват. В случая, чул съм, чел съм за такива случаи. В случая не е от принцеса, но пак се изисква да ти пратят какво си голямо количество пари или някакъв нещо скъпо като стока, някаква на база на тази стока стойността и минимална сума. Нали? Ако се вържат 1000 души по 500 лева, да кажем, ако изгорят, нали, тогава вече се получава нещо внушително като число. Винаги се търси максимален брой засегнати хора, когато се цели източване на сметки. В повечето случаи хората сами си виновни за това, че
стане жертва на подобен тип измама, да го наречем, тъй като нали, най-вероятно се подходили прекалено, доверили са се прекалено много на компютърните системи. А на какво трябва да обръщаме внимание, когато получим всъщност един такъв съмнителен имейл? Точно това ще да ви попитам, защото в крайна сметка интернет от колко години вече са десетки, официално коя година или може би трябва да специално за нашата страна от коя година са навлезли компютрите по-скоро е въпросът, но при всички положения говорим за десетки години, т.е. хората вече имат според мен голям опит в бораването с компютрите, тези теми от време на време ги коментираме, за опасностите в интернет и така нататък и така нататък. И въпреки всичко продължават тези... Има го момента, че съвсем доскоро онлайн банкирането, специално в България, не беше толкова популярно. Тоест преди 20 години варианта да ти източат финанси през интернет беше доста по-минимален, отколкото сега. На всичкото отгоре гледам сега реклами, че вече пускат и часовни за разплащане. От тази гледна точка на сигурност, доколко е сигурно това? Нали, при всички положения, съгласен съм, голямо улеснение. Минаваш през касата, подаваш си ръката, чуваш пил и заминаваш, нали? Евентуално, ако няма някакъв бъг системата, защото пред мен имало доста хора, които плащат с карти и правят опашки. Има някаква драма там. Представете си, че това ви е единственият начин за разплащане чрез карта. Вие сте направили покупка и изведнъж не може да осъществите плащането. Това би било голям проблем за вас. Затова винаги трябва да имаме и вариант Б. Кеш. Кеш, да. Но по отношение на сигурността? Системите в днешно време се правят винаги с идея удобство на крайния потребител. Както казахте, варианти с плащане с часовник, плащане с лицево разпознаване. Стигнали ли сме до там? Или е запланувано, или в някои страни вече го има? Това беше пилотен проект не в България, в друга европейска страна, където потребителите на кафе да си купят кафе или закуска чрез лицево разпознаване. Това е пилотен проект, но... Но какво се случи? Щом използвате думичката «но», какво стана с този проект, пилот? Проектът, доколкото разбрах, е успешен, но просто винаги хората, които се замислят върху нещата, доколко са сигурни, си задават въпроса как може да се злоупотреби с информацията за вашето лице. Сега веднага сещам за Mission Impossible. Мисията невъзможна с Том Круз, нали? Неговите, там почти в повечето серии се използва този прием за изработването така на лице, на маска, която се слага върху и ставаш друг човек съответно. Сега, в реални условия, дали това е възможно, не съм сигурен. Дали не си остава на филм, наистина ли има такава техника или това е просто филм. Но в случая, ако е възможно и имаш достатъчно пари, а виждаме, че българите като депозити растат, вече са много милиардите и може да се простиш с паричките. Всяко действие има и противодействие и винаги, обикновено, ако примерно се ползва лицево разпознаване, може да се въведе и втори метод за удостоверяване допълнителен, че това наистина сте вие. Много от имейл провайдерите, когато се логнете т.е. влезете в вашата електронна почта от непознато до сега място за имейл провайдера, изпраща допълнително запитване, че дали това наистина сте вие. И вие удостоверявате по втори метод, чрез SMS, чрез допълнителна че телефона е в теб, да. Да. Но пак да се върнем на фишинга, когато получим един имейл, който изглежда прекалено добър, за да е истина и прекалено съмнителен, за да е истина, преди да кликнем на някакъв линк от имейла, може да спрем мишката върху линка и в долния ляв ъгъл на нашия браузър, това е програмата, чрез която сърфираме, ще се покаже реалния адрес, на който ще отидем, ако кликнем на този линк.
Това, което може да направим, е една бърза визуална проверка, как изглежда линка, т.е. какъв е името на сайта, където ще отидем, кликайки на линка. И разширението отзад ли да гледаме? Да, и след това да направим една бърза проверка чрез търсещите машини. Тази институция, или било държавна или частна, дали това наистина е нейния имейл адрес. Защото много често хакерите създават име на уебсайт, който съдържа името на институцията, плюс една буква, плюс допълнително име и така нататък. Основният съвет, който бих дал на зрителите, е да не кликат на прикачени файлове, които получават през електронната поща, освен ако не са абсолютно сигурни, че източникът е доверен. В повечето случаи просто бихме свалили на нашия компютър зловреден код, който или ще инсталира вирус на компютъра, или ще открадне някаква информация. В единия вариант бихме разбрали почти веднага, че информацията ни е безвъзвратно загубена, а в другия вариант може и да не разберем, че всъщност има вирус, но той на заден фон би събирал нашите пароли, когато сърфираме из интернет. Докато говорим за превенция, сещам и докато обяснявате, се сещам за нещо, което съм получавал имейл на личната ми поща. Виждам име познато на мой познат човек, но съм сигурен, който съответно ми е и в социална мрежа приятел, нали? Но съм сигурен, че няма как да получа от него имейл. Нали? Нито и причина, нито... Познавам абсолютно цялата и човека, и установката, абсолютно всички детайли. Няма как да получи. Съм сигурен, че това не е от него. Тоест, явно, може би влизат в социалните мрежи, виждат кои сте приятели, ползват име, за да можеш ти, виждайки името, автоматично да приемеш, че няма опасност и да отвориш. Така, има ли такъв сценарий? Има такъв сценарий. Това се нарича социално инженерство. Много често хакерите, преди да ни таргетират като обект на тяхната атака, правят така нареченото пасивно проучване. Могат да проверят какво пише за нас в интернет, какви контакти има в социалните мрежи, да направят, както в вашия случай, подобен друг акаунт, който да се опита да ви заблуди всъщност, че е истинският ползвател на вашия приятел в случая, който да ви каже, спешно ми трябват тук едни пари, може и да ми ги изпратиш, тъй като, примерно, загубих си портфейла или блокираха ми кредитната карта. Това звучи доста достоверно и много хора, предполагам, няма и дори да се замислят, че това може да бъде опит за атака, за източване. Но пък логично веднага да направят това, което изговорихте вече преди малко, втората проверка да звънеш направо на този приятел, нали така? Вдигаш телефона, набираш го и питаш. Наистина. Това е най-доброто, което може да направите. Като част от подобна атака, човек, който твърди, че всъщност е този контакт, може дори да ви даде друг телефон, да ви напише, ако искаш да се увериш, че съм аз, обади ме се на този телефон, който обаче е различен от този, който вие имате. Хакерите са много изобретателни. Тема с продължение. IT експертът Илия Гацев, благодаря за това гостуване и за съветите. Вярвам, че сме били полезни на нашите зрители.